Здравейте на всички отново! Днеска ще ви покажа едно видео как е то хубавец от това, което ще се покаже още. Не знам къде ще се покаже, защото те първо се учи да едитвам и така нататък. Ще се превърне в това. Значи аквариума не беше пипан около, да не преувеличавам много, някъде 4-5 месеца. Защото плана, ако сте гледали предното клипче, как си правя гараж, ще го правя такава стая с рибките, наречен fish room, нали, да не говорим много на английски. И викам, няма да го чиста сега, защото така иначе като го сварям долу, ще трябва да го чиста, да го изпразвам и така нататък. Обаче просто взе да ме дразни, защото е прекалено хубав да стои така, както го видяхте, с зеленясали стъкла и така нататък. Надявам се видеото да ви хареса и това е. Ай, банда!